and this is how it goes. И здравейте хора, аз съм Бенярката и днес ще ви покажа Troll Deck. Според мен с него ще ви бъде най-накрая забавно, докато падате купи за кланчеста. Ето го и дека. Ice Golem, Battle Ram, Cannon, Royal Giant, Zap, Freeze, Tesla и Mira. Ето ще ви покажа сега как работи. Ето ще играем също Химена. Чакаме първо той да пусне нещо. Добре, хубаво пусна Валкирия като за начало. Сега пускаме някъде ето тук, да. Или ето тук по-добре, ето тук според мен. Ето пускаме го сега. И ето виждате как всички отидат, как се отклониха към другата кола. Зад него мога да пуснете един Cannon сега. Ето. Добре, пусна го много далече и не се получи. И това ми беше грешка този Cannon. Ето, само да пустите и един Battle Ram, нарочно го пуснах, но бърка. Добре, ето, поне с Battle Ram скелетите ги мръдахме поне малко. Сега ще се опитаме и тия. Поставихме Royal Giant малко по-дясно. Това е гадото, че като цъкам с пръста не мога да видя на коя страна го пускам. Сега ще го изместиме и Wizard. Това се отказа. Ice Cube сега. Него не го е, бе. Пускаме веднага отзад на Тесла. Добре, впред това. Тя се беше запътил към Теслата, иначе пак нямаше да... Тук някъде записвам два кена, ето. Да се кефи. За Айсван, за да се дразни така да полудее. Това колко елитки ми наспами. Няма да ти дам, няма. В края края ще ме бие. И ето. И в края на клипа ще отворя тези честове, плюс този Magical чест и ще кажа кой е победител от giveaway. Нека изиграем поне още една игра. Ще играем също Тритон. Тоест Battle Ram става да... Поне ще го замразиме, пускаме един Cannon и една Тесла отзад. Надявам се да ми бутне каквото до тогава. И той се смя. Сега с голема. Право ще го направя от голема. А не, също с голема. Така ще го прецакам. Не, ето и голема го премести. Ей го е. Сега спускаме тук Cannon. Не отиде другия, но поне целият голем му го прецакахме. Макар и малко безмислено, му го прецакахме.
Добре, бутна ни двете коли наведнъж. Малко гадно. Но нищо. Може да се опитаме да го биеме. Поне ще опитаме да му проверим всички карти, да го дразни. Ето, пак му пускаме от тази страна слата. Ето, отклонява се. Его я пускаме го пак. Да дразни. Ето. Пак бие към него. Пускаме отново Кенън. Добре, и ни биха. Окей. И човекът, който печели giveaway е с номер 4, Виктор Радев. Виктор Радев, вече съм ти изпратил във Facebook покана, чакам само да ми приемеш и да ти дам акаунта. Обещах ви, че също ще си отключи този Magical Chest и ще отворя тия 3 честа. Първо, дели честовете ги отключвам. Фурнас, Спири Гоблини, Голд, миньони, еликсир колектор, охо, и принц. Супер! Нека видим в Silver Chest какво има. Голд, Barbarians и Zap. Нека отворим този Magic Chest, да ми се падне Legendary. Голд, добре. Royal Giant, Rocket, Rider, Giant, Elite, добре. И само да се падне днес. И се казва Gardener's. Добре, благодаря ви, това е от мен и чао!